Снежна приказка. Ще кажат някои за малкото сняг паднал над Кюстендил. Средата на зимата. Днес сме 11 януари 2024 година. Уви! Това видео ще е посветено на зелените измамници, така наречените зелени политици, които проповядват пасторски и евангелизаторски за опазването на околната среда. Единственото, което ги интересува, е опазването на огромни бизнес, корпоративни, спекулативни, държавни и геополитически интереси. И не само. Някога, всички знаят, през 20 век, до края на 1980-те години, тук отдолу целият град излизаше на парзалка. Това отгоре, от най-високия хълм, над Хисърлъка, до основно училище Кирил и Методий, което е първото от съвременен тип града, основано преди повече от 2 века, е била парзалката Люшо. Именно не е имал предвид гениалният български поет Христо Смирненски в своето стихотворение "Парзалка в Кюстендил", посветено на героите и Земеделския съюз, които уж възстановяват България след Първата световна война и катастрофата в Ньой. Но в момента иде реч за зелените измамници и зелени политики, така наречени, които единствено облагодетелстват корпоративни и геополитически интереси. Всъщност, това искам да кажа с видеото. Ако се поразровите в историята, ще видите, че има така наречения малък ледников период, когато не случайно е възникнал фолклора и приказката за червената шапчица на Шарл Перо, защото действително във Франция през 17 век вълците са слизали по селата, изгладнели до смърт и са нападали и хора. Просто защото не е имало какво да се яде. В случая се наблюдава исторически от всички данни известна вековна през няколко века цикличност на затопляния и малки ледникови периоди. Именно поинтересувайте се през 1186 година, по последни данни, не 1185 година, януари месец, по време на въстанието на асеневци в Търново, дърветата цъфват, което значи, че е бил много топъл климата. По времето на прослутите хъшове, Дунава всяка година е замръзвала. И това е било приемано за нещо нормално. През 20 век винаги тук е имало парзалка с шейни, с така наречените трамваи, направени от дъски, за да се парзалят повече хора. Имало глъч, смях и веселие. Сега просто по обективни причини го няма това, а не заради огромното количество, което бълва индустрията в земната атмосфера. Така или иначе, природата има възможност да се рециклира, най-общо казано, но в случая именно тази вековна цикличност се използва от разни мърши, като германската зелена министърка на външните работи Аналена Бербок, американска агентка, за да може да се деиндустриализира Европа и съответно да се обслужат американските геополитически интереси, изнасяйки мръсните и енергоемки и трудоемки производства на изток, към Китай, и не само, а вече Китай го направиха фабриката на света, но сега ще си ядат ушите заради тази политика. Но това е тема на друго видео. В случая искам да кажа, че
зелените измамници и мошеници трябва да бъдат ликвидирани в буквалния смисъл на думата с техните политики. Лошото е и друго. Лошото е, че настоящия кмет на Кюстендил Огнян Атанасов е избран именно от една такава зелена партия. Те са няколко. И в случая продължава политиките с стари хора, но уж с нов кмет на предходния любимец на кюстендилци, дългогодишен кмет, протеже на ГЕРБ и на който плати както си трябва, Петър Паунов, екс-любовник на Мая Божидарова Манолова. И това не е градска легенда, това е самата истина, всички го знаят. Така че правете си сметката. От тази година към новия кмет очаквам само натиск, натиск, натиск и оставка. Защото той е вече ясно, че се проваля. Той не провежда нови политики със старата администрация, наследявайки удобно всички известни корупционни схеми. По зелено му. А зелените в България обслужват частност интересите на Австрия и Швейцария, Баухаусплац, за да може България да не развива туризъм, зимен, ски спорт и така нататък, и съответно останалия платежоспособен туристически поток да си посещава Алпите. Това е истината.